Пяхме, мечтахме, разсъждавахме, спорихме и дори малко ви завиждахме, че сте на финала, че приключвате един важен етап от своето образование. Споделяхме радости и тревоги, успехи и трудности. Днес вие си тръгвате от родното училище много по-умни, по-съобразителни, по-знаещи и можещи. Желаем ви попътен вятър и безброй нови успехи. Скъпи учители и ученици, уважаеми гости, днес ние с трепет в сърцето изпращаме тези прекрасни млади хора. Те направиха всичко по силите си, за да заслужат този хубав празник. Успехите дават увереност във възможностите, удовлетвореност от постигнатото, но зад всеки успех се крият множество усилия, отдаденост, ентусиазъм. Вие, драги двенадесетокласници, положихте усилия, бяхте отдадени и работихте с ентусиазъм, трупайки успех след успех. Да сподели гордостта си от постиженията ви, предоставяме думата на директора на Средно училище Саво Савов, господин Цвятко Четьов. Имахме леки и трудни дни с вас през всичките години, които бяхме заедно в нашето училище Саво Ценов Савов. И всичките дни ги минахме заедно и затова сме тук днес, за да извършим тая церемония, която всяка година се извършва в нашето училище. Да си кажем довиждане, но не с Богом, с випуск 2024 година. Разбира се, вие сте млади и енергични и именно заради това успяхте да преодолеете толкова много житейски, а не само учебни и училищни мероприятия. Заедно с вас успяхме да преживеем, да оцелеем и да надмогнем изолацията през 2 години и половина по време на COVID-кризата. Заедно с вас успявахме всички други трудности, които по един или друг начин се изправяха пред нас като училище и пред вас като клас. Един италианец го е казал: всичката своя надежда бих ви дал, казва той на своето стихотворение знаменито, дори без пари всичката своя надежда. И го е казал наистина, ще се замислите и ще го оценявате във времето. Казал го е точно сякаш за времето, в което живеем. В което илюзията, че всичко се купува и продава, че всичко струва пари, е възтържествувала сякаш на света, в който живеем. Само че, за разлика от италианеца, аз няма да ви говоря за пари. Наистина, от цялото си сърце ви подарявам всичката своя надежда. И така, мили участници, имате задачата да познаете за кого се отнасят стиховете, които ще чуете. Всеки с попадение ще получи награда. Започваме. Питаме ви, кой е това? Тя е нежна, кротка и красива, като горска самотива. Мир хубаво живее и да рецитира умее. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знае на образованието цената, винаги е водещ на тържествата. Активна и дразновена е тя, умее да ръководи не само класа. Приятелка е твоя и моя, нейното име е... Зоря! И кой е казал? 1, 2. Отеде за футболист, строен е като баскетболист, симпатичен е и закачлив, винаги усмихнат и щастлив. И кой е казал? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В народните танци е добра, химията също е силна черта. Мила е и е сладка хубавица, как ли се казва тази душица? И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Той е съвременен
каубой, нашият симпатичен герой, не обича хората прости, с обич го наричаме... Рости! Кой каза? Едно, две, три, четири, пет! Води кученцето си на кришка, но мечтае за шофьорска книжка. Ще се гмурне в големия град, ще го магиоса свине си цвят. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет! 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Той е от съседна златица и все закъснява като волна птица. Винаги сърдечно поздравява и усмивки на вет раздава. От кой каза? 1, 2, 3, 4, 5. За него работата всеки ден е най-напред, но приятелите винаги са му приоритет. Той е наясно със службата полицейска, ще се пребори смело с орисията житейска. И кой каза? Едно! Тя с усмивка като слънце грее, в съседна златица от малка живее. Мила е и много добричка, познайте името на тази отлична ученичка. Едно! И кой каза? Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! 10, 11, 12. От Мирково пътува, работи здраво и футбол практикува. Обича своите приятели добри, те разкриват най-добрите му страни. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Преди да дадем думата на класния ръководител господин Петров, молим абитуриентите да наложат шапките, за да видим всички колко са красиви с тях. Заповядайте, господин Петров. И какво да ви кажа? Това, с което ви посрещах, честито освобождение, и за вас, и за мен. Такива дни човек го избива на философия или на поезия, както забелязвате. И тук последните месеци ми се набива едно стихотворение, което искам да ви кажа, но понеже много съдбовно звучи, затова малко ще го поорежа и малко ще го трансформирам така, че да звучи по-като за този момент. Стихотворението е на големия български поет Стефан Цанев. Може би сте го чували. То се казва «Носете си новите дрехи, момчета». Ще добавим и момичета обаче. Така че носете си новите дрехи, момичета и момчета. Падаме както ходим, умираме както спим. Въпросите на тая планета я решим, я не решим. Носете си новите дрехи, момичета и момчета. Никога не казвайте, утре ще почна голямото. Днес ще спечеля пари за прехраната. Не казвайте, утре ще бъдем честни. Днес тихичко ще се повреме. Носете си новите дрехи, момичета и момчета. Ходейки падаме, сънувайки мрема. И понеже тук чувах някакви думи, които отново ми се набиват в съзнанието, едната от тях беше надежда. Винаги носете надеждата със себе си, никога да не ви оставя. Другата дума е време. Левски беше казал, времето е в нас и ние сме времето. То нас обръща и ние не е. Малко ще проявя на съгласие. Колко и да се опитваме, не може да го прокурам. Сега времето за вас е като камък на шията. Се върви бавно, бавно, кога ще се свърши часа, кога ще завършиме, завършите и часа свърши. От сега нататък обаче времето ще препуска и ще трябва да го гоните. Пожелавам ви да не го гоните, а да вървите винаги в крак с него. Скъпи са ученици, учители, приятели и гости, за нас е удоволствие да споделим този важен момент от нашите животи с вас. На първо място искаме да обърнем внимание на най-главния виновник за това тук, именно господин Цвятко Четьов. С изключително удоволствие и благодарност бихме искали да споделим своето възхищение от прекрасните години, прекарани в гимназията. Завършването на този етап от живота ни е момент, в който ще запазим сърцата си завинаги. Благодарим ви за всяка възможност за развитие. Благодарим ви за вдъхновението, подкрепата и знанията, които ни предоставихте през годините.
Вашето предано управление и подкрепа бяха ключови за успеха на всеки един от нас. Вярваме, че благодарение на вас и екипа от учители успяхме да придобием не само знания, но и ценни умения и възгледи, които ще ни помогнат в бъдещето. С нетърпение очакваме да продължим пътя си в живота, като винаги ще си спомняме за училищните години с гордост и благодарност. Благодарим ви за всичко. Днес трябва да кажем довиждане на тези, които бяха до нас през тези години. Нашите учители. На вас, скъпи учители, дължим зрелостта си. Вие ни поведахте по трудните коридори на знанието. Вие ни напъсвахте с усмивка и укор, но най-вече ни показахте, че да успееш трябва да се бориш. За да подмъдрееш, трябва да се страхуваш да грешиш. И ако човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, то тръгнем и към тях, трябва да ги превърнем в реалност. А вие, скъпи учители, ще ни липсвате много. Ще ни липсват доверието в нас, обичаст, която ни превръщахте, удорите в отговорност, търпението, с което ни учихте, че животът е път и цел, а имаш ли цел, ще намериш и пътя. Затова на този ден със сълзи в очите и дълбоко поклон ви казваме благодаря. Благодарим на класния господин Лаов, който пее всички медицински бележки от ветеринария, но не се отказа от нас и не направи хора. Благодарим за усилията да ни събере целият клас, част на класа и всички съобщения изпратени в последния момент, че в училището ще има проверка, а ние вече сме 8 км от училището. Благодарим за това, че колкото и да се карахме с вас, колкото и врати чупихме и печки палихме, вие не се отказахте от нас. Бих искала да изкажа най-искрената си благодарност към вас.